Здравейте отново! В това видео на първо ще припомня какъв беше главният въпрос, който се задавахме повечето хора за биткоин и за крипто преди 7-8 години. И кой е главният въпрос, върху който можем сега да се замислим. Бер пазара 2014-15 година биткоин падна от около 1200 долара на около 150. Малко преди това беше хакната най-голямата борса, на която може да се търгува биткоин, с, доколкото помня аз, около 80-90% от цялата търговия. Представете си в днешно време, ако бъдат хакнати борси, които се равняват на почти цялата търговия, коините бъдат откраднати, каква ще е паниката, какви ще са емоциите на пазара? Та тогава въпроса главния беше дали биткоин ще преживее този момент. И доста хора го отписаха и вече се казаха, че няма смисъл. Вече експеримента не е бил успешен. Няколко години по-късно, сега, вече виждате какви новини се появяват всеки ден. Общо взето новини, които хората тогава не сме си представили, не сме предполагали колко години по-късно могат да се случват всички тези положителни неща за крипто. И лично за мен главният въпрос в момента е с колко сатошита ще останем най-накрая, след всички тези движения нагоре и надолу. Постоянно през няколко месеца сме примерно няколко пъти екс нагоре, после примерно 50% надолу. И стратегиите не са много. Или можем да акумулираме по-малко на еднакъв период от време, примерно на всяка седмица, и да държим, или можем да продаваме с цел да купим по-голямо количество след това. Тези, които продават според мен, за да излезнат от пазара, са много-много малко на брой. Дори не знам дали има такива. Това са хора, които просто са били много за малко, без въобще да разбират какво са купували. Според мен масово хората, които продават, целят да купят по-голямо количество на по-ниска цена. Само че трябва да не забравяме, че това носи и голям риск. Ние рискуваме вече част от количеството си сатошита, за да го увеличим, но добре трябва да осъзнаваме, че може и да го загубим. Или поне можем да намалим количеството. Това от мен за днес. Продължавам с няколко бързи кадъра. Поздрави на всички. Най-вече в това видео поздрави на групата от Гоце Делчев. Няколко снимки, няколко бързи клипчета от там, с които да запазим хубавите спомени от последния уикенд. Чао на всички и хубав ден!